stop it. И здравейте, хора! Аз съм Мицелия и днеска ще играем малко survival games, стари моменти. Е, нямам търпение. Е, тук виждате сега, това е Hunger Games сервер, това е LiveBot сервер, разбира се. Това са много стари моменти, ама сега нещо се апдейтна. Това са много стари моменти, преди беше нещо без самолети и други неща различни. Но сега нещо с самолети, уфота вече виждаме даже. Портала тук и ето ги табелите и нямам търпение и нека да започваме просто. Хора, след 45 секунди започваме. Хух, това са много стари моменти. Виждате мапа просто какъв е. Виждате, един и същ е. Нека преди, значи, нещо апдейтнам. Има вече нови дървета, мисля, че е нещо такова. То всичко ме е апдейтно, но не знам. То... Окей, 2, 1, го! О май гъ, просто... Iron Axe. Това е много добре. Даже много. Това е май второ най-добро. Какво може да събереш? 15 seconds. Вау! Вау, аз имам братва. Арде, аре. Трябва да тичам. Па, бате! Какви са те копчета тука? Скилс? Само не бягай! Аре, стига, бе. Лаги. Кът гъс. Ама тя. Не аз. Виждам, там има един. Тъй. Мале, тос каква броня. О! О май гъ! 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 Мале, това ако не беше комбо, направо, ще трябва направо на 0,5 секунди да го върна сега това комбо. Това комбо направо беше ужас. На негово място те да кажа, е гати човека. Той е твой и то отвори майче. А, не аз. Тъй. Брат, избрал си грешния път. Не знам да и знаеш, но... Гледай го. Ето. И получаваш регенерейшн, когато биваш някакво. Това е добре. Стой, се изкрия. Ще видя сега какво имам. Нищо нямам. Тъй. Виждам един там как се качва. Остават още 11 човека. Това бате е Fortnite ли? Какво е това? Fortnite 2. Тъй. И ако искате и Fortnite видео да правя, искам един лайк и искам само нещо да ви кажа, и ако искате такива видеа с Анджел да правя, искам лайк, защото вече, мисля вече да си показвам кучето, да правя един влог с него, например как го разкарвам или как го показвам, как един фордур. И да, заради трябва да ви хареса. Бате, онзи там се търси проблемите. Даже нямам и 5 минути от видеото и то веднага там си седи. Ще гуваш с fucking man. Flinten Steel. Вижте само какво може. Нищо. Чудес. Преди можеше огън. Ама сега нещо го апдейтнаха. So sorry, не знаех. Брат, ти ще го смени. Пум! Във въздуха го убих! Кой ще ми кажете? Аз съм специалист. О, лапис! Лапис, лапис, лапис.
Отивам да енчантвам, ако става да е. Защото май мисля, че не става. Опс. Това е крафтинг тейбъл. Арстия. Да, не става. А преди можеше. Преди можеше. Там има двама, трима, четирима. О, мага, какво се случва? Само чакаме този да дойде. Защото правим много проблеми. Окей, аз знам къде отивам. Окей. Искам нещо да му направя. Yes! Това е легенда. Трима. Да поправим малко тая броня, че... Окей. Аз съм зад него и той не забелязва. Защото останахме само още трима, ето го. Не! О, това беше гадно. Това беше верно гадно сега. Вау! Да, аз сигурно съм вече трети или втори, не знам. Това е добре. Третия за късмет, втори, не знам за какво беше. Хух, къде вече да се джойнем и вече аз не знам. Ето тук и се джойнем, където има трима човека. О, мага, гати, тъпия мап. Той мап е най-тъпия на света. Те могат да влезат направо там, долу там, горе там, отстрани. Мале, гати, тъпия мап. Ама трябва да го играя. Трябва да печеля точки. Quick chat. You don't have access to the quick chat menu. Оф. Shut the fuck up. Тей. Дуп, дуп, дуп. Кой там? Тинома 17 е там. И JJ9784. Това са хубави имена. Много хуй. Направо ма кефт. Направо ще ходя до магазин. Самолета! Тук се чува самолет. Защото, познайте, аз съм на блок. Което е яко. Мога да видиш гледката. Мога да видиш гледката на хубавата София. И тъй нататък. Уоу, какво направих тук, аз взех целия чест. Какво направих тук? Това е легенда, това е просто легенда, то вече не става. То... О, Анджел е тук. Честита Коледа. Той се показва от години вече. Но ако искате да покажа Анджел как изглежда или какъв е, искам един лайк и един сабскрайб. Окей, вече е инвизибъл.
Арнабас, че тези тримата, които са тук, ще ги килна. А, двамата. Единия бега като ненормален. Това е добре. Спечелих тук честа. То е за мене, не е за вас. О, мага. Това е добре. Имам фул броня. Ело, тук сме. Не! Не! No way! No way! Това да не е твоята тъпа шега. Вече е горе. Да, you died. Не съм знал, че в този сервер има капани. И за първи път сега слушам за тези капани. Ще играем още един последен. Къде да са джонаме проблема? Там има един, тук те влизат ли изобщо? Да, е там. О, yeah! А, не. Това е най-хубавия сервер. Знаете ли защо? Тук си направих първото комбо с един дървен меч, как си спомняте. Но тук сега ще е легенда, защото първия бях втори или трети и сега тук умрях. Бях сигурно стотен. Но сега май трябва да победя. Окей. Кой чупи тъй гадно, бе? Кой този? Кой пражи, бе? О, мага! И това е добре за мен, защото те са нормални. Един път направих тъй и бъгвах в блока и не можах да стигна до честовете. Това е легенда. Тогава беше легенда и тогава аз победих. Аз победих. Аз загубих. Един макил на аз бях етей, не можаха да мръдна. И един дойде и ме уби. С три хита май беше. Сайрен, брадва. Това беше гадно и мазно. Но сега сигурно те си го направиха и май няма се как да ходя до честовете. Уау, и бях сникано. Това е лошо. Губя време. Стоун меч. Бате, що не ги взимате те честове, бе? Що не ги взимате те честове, бе? Само чакам да се направи кеф. Аре, бъгди са, бе! Аз съм регенерейшн, брат. Той има дървен меч. Това е добре. Той е тръгнал от тук. А, виждам го. Брат, готов ли си за комбо? Уху! За теб съм. Готов ли си за комбо? Аре, вие там се бийте са. Що се бийте, бе? Грозни! Що не са бите, бе? А? Що не са бите, бе? Дабл кил. Дабл кил. Дабл кил. Дабл, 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 дабл. Дабл кил. Що не са бите, бе? Как ти ма умните? Аз викам, що не са бите... Те си седат, тъй. И аз мога. А да си седа. Пуууу, как ти хората? Имам ли такова? Не. Нямам.
Нищо. Окей, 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 знам то. Не! ОМГ, беше той на едно сърце. Той беше one hit. Navy killer won the match. Е? Че ни колко човека бяхме, бе? Значи аз съм втори. Окей, това е добре. Това е добре. Значи аз съм втори. А вип ли съм? Е проблема. Не, не мога да летя. Окей, о... Окей, летящи зомбита отиват... Деразъм? Летящи зомбита? Окей, хора, ако ви хареса това видео, искам лайк и коментар и subscribe. И ако искате още такива видеа на Minecraft Survival Games или още разни куп или Fortnite, нещо такова, деразъм вече какво да си измисля или да си покажа кучето, искам лайк и... Хора, peace!